Здравейте, приятели, аз съм Огаров и добре дошли в следващото видео. Така да е, реакция. Днес ще реагираме на новата Resident Evil игра, която ще излиза сутринта. Получих известие за този трейлер и просто бях супер ексайтнат, хайпнах се супер много и просто нямах търпение малко да се разсърна, да си изпия чайчето и да направя реакция на това клипче, понеже обичам Resident Evil игрите. И нека да започнем, нека да видим трейлера, да видим дали има нещо скрито в него, да го огледаме и да го коментираме. Нека да започваме. Доста смело започва трейлера с датата, на която ще излезе играта, 24 март 2023 година. Явно няма да има дилейове. Сутринта, като гледах трейлера, между другото, не видях заглавието първоначално и до последно не знаех на коя игра това ще бъде трейлера. И бях страшно ексайтен, когато разбрах, че реално това ще бъде ремейк на четворката. Четвърката е може би любимата ми Resident Evil. Толкова много съм се забавлявал с нея. По рейдсата мисля, че се получи доста яко. Това беше Ашли, видяхте ли? О! Нещо мъртво, после ще слагам пауза. Ох, тези гарги. Ей, той се търси, гледа, сякаш ще взимаше. Guess you, me. Bit wrong spot for vacation, eh? Опа, видях нещо. Оооо, култистите. Ейда, лодката. Водното чудовище. Майко мила. Resident Evil 4. Remake, baby. Има още от трейлера. It can be different. Wow. It has to. Този път може да бъде по-различно. Този път... Логото на PlayStation просто винаги много се хива с него. Ами, пичове, какво да кажа? Изглежда уникално като за любимата ми. Наистина бих казал, че това е любимата ми Resident Evil. Просто толкова много съм се забавлявал, особено с поредицата. Някои от вас са гледали, някои от вас си спомнят. Беше уникално. Нека да го изгледаме още веднъж, малко по-детайлно. Тук има някакви детайли, които може би сме пропуснали. Аз забелязах доста неща. Новия модел на Ашли. Това е някакво мъртво животно, нямам идея какво е. Малко ми прилича на прилеп, може би нещо ново. Той каза, че този път може би ще бъде различно, така че може да има нови неща. Това не е просто прост ремастър, това е ремейк. Цялата игра се е взели и се е направили наново, от нулата. И може да има нови неща, не се знае. Играта изглежда доста по-мрачна от това, което е. Играта е много крипи, нали, оригинала, но не е толкова мрачна. Много по-светло е винаги в нея. Този сатър свети леко, сякаш може да се взима. О, забелязах, има мъртъв заек и там. Има заклан заек. Мечешки капан, това са оръжията, които тези ганадо, селяните, които са обладани от някаква зараза, използват срещу Лиан. Лиан, между другото, прическата ми... Трябва да си направя прическата малко като на Лиан, прическата като игра тази поредица. Даже трябваше за видеото, е така ще я направя. Окей, като неговата прическа. Така готин ли съм като него ли? Шегувам се. Нека да видим. It's a joke. It's a joke. Спомняте ли си камбаната? Камбаната просто биеше и контролираше тези... Ганадос. Тези обладани хора. Тук имаш един много... Много тежък бой, спомням си. Тук мисля, че Лиан беше в кадъра. Този може би е онзи първия там от началото, когато отиваме да потърсим помощ и да го питаме какво става, къде са всички. Той просто ни напада с брадва, мисля, че ни нападна тогава. Може би това е първия. Това е символът на Лос Илюминатус. Така са тези култисти от замъка, ето го символът им там. Това са те. Спомняте ли си как им хвърчаха главите? Ето ги отново. Ейда, това беше Ейда. Тази, която ни помага. Тук се бием с морското чудовище. Това там Ашли ли е? Не си спомням този левел. Дали сме само с Лиан или с Ашли и Лиан. Вау, това беше онзи, който ни хвърли през къщата, през прозореца. Не му помня името. Вау. Окей. И да видим. Тук много бързо се случват нещата. Това е много крипи.
Вау, окей. Нямам търпение да я играя. Просто ще бъде уникално. Тук направиха май някакво жертвоприношение, а това е този Садуар. Садуар или Салазар беше? Вау. Even for a second. No, Ashley. This time it can be different. It can be different. Може да бъде по-различно. Със сигурност ще бъде много по-красиво, само вижте този кадър. Това е първоначалния левел, предполагам, когато започваме просто и още не знаем какво се случва. Изглежда уникално, вече нямам търпение за 2023-та и най-вече за март месец, защото просто ще се разбием. В смисъл, ще бъде наистина... Ще бъде много яко и ще бъде по-различно. Кой знае какво значи това? Може би ще има някакви допълнителни DLC-та. Представете си, ако всъщност направят историята малко по-богата и ни кажат за някои неща, които не сме разбрали в оригиналната Resident Evil 4 и просто добавят някакви, примерно, нови неща за Leon. Просто кой знае. Представете си, ако направят First Person като в Resident Evil Village. Представете си Resident Evil 4 в First Person и така. Или пък ще бъде още по-яко, ако можем да си избираме между First Person и Third Person, за да можем да играем така играта примерно повече пъти, тъмън после с по-готините оръжия. Знаете, във всяка Resident Evil игра, когато те превъртим веднъж, можем да играем след това с още оръжия. Това са, мога да спекулирам много. Кажете ми вашето мнение, важно ми е, искам да ви прочета коментарите. Хайпнати ли сте за тази игра? Коя е вашата любима Resident Evil игра? Кажете ми! Ако някой не е гледал Resident Evil 4 оригинала и не знае за какво става въпрос, може да цъкне тук. Тук е моето клипче за Resident Evil 4 по рейцата. Много е яко между тук, както ви казах, любимата ми. И благодаря ви, че гледахте този трейлър с мен. Peace out, ще се видим скоро. Хайп!